Здравейте отново! Обещанието си е обещание. Казах, че днес ще направя 2 видеа и затова правиме днес 2 видеа за един ден. И така, в следващото видео за днеска ще нарисуваме една овчица. Овчицата се рисува много лесно. Не се плашете, знам, че на много хора им изглежда сложно, но всъщност е супер просто. Започваме веднага. Овчицата ще я започнем от очите. Така, ей тук рисуваме 2 очи. Как се рисуват очите на една овца? Ние, щото сме тарикати, ще ги нарисуваме ей така. Хоп. Като буквичката, латинска буквичка L, леко под наклон и до нея още една. Хоп. И това са очите на овцата. Около тях ще изградим всичко останало. Продължаваме с муцуната и носа. Муцуната и носа могат да започнат точно ей тук от ъгълчето на окото. Никой няма да забележи. Ей така. И като направим една дълга линия, просто обръщаме и връщаме леко обратно. Хоп. Ето. И това е носа на нашата овца. Рисуваме сега едната устна. Така, хоп. Рисуваме другата. Хоп. Но вместо да върнем така нагоре, тук продължаваме една лека усмивка. И така, защото нашата овца е една щастлива, спокойна, блаженна овца. Можем сега под клепачите да нарисуваме и 2 очички и така. И нашата овца става съвсем доволна. Правиме долната устна и ето цялата муцуна на овцата, ей така, е готова. Ето една овчица. Продължаваме напред. Другото нещо, което има овчицата, е косичка отгоре на главата. Виждали сме всички. Тя се прави просто, все едно рисуваме едно облаче. Много е лесно. Цък. Виждате, съвсем така, даже не спазвам някаква форма. Просто ей така. И изпод косата излиза едно ухо. Ей така, обикновено ушите на овците са черни. И затова на тези овци, на които не са бели, разбира се, но това ще го направим черно. И после, за да може да нарисуваме врата на овцата, ей така от тук, така някъде хоп, и така хоп, ето го вратът на овцата. Ето, някои овци имат черен врат, нашата няма, нашата има бял. И сега на врата, след врата продължаваме с тялото, може ей така да нарисуваме тук малко вълна, която така се вълнува на кълбенца. Тялото се рисува по същия начин, по който и косата. Много е лесно. Все едно рисуваме облак, така, защото нашата овца е вълниста. Ето я, така. Пухкава като глухарче. Хоп, ето я нашата овчица. Какво остана да нарисуваме на овцата? Остана да я нарисуваме 4 крака. Тях можем да ги нарисуваме, ако искаме да има малко повече детайл. Крак, коляно, защото те имат колена, и крак. И после копито. Ето така, хоп. И другия крак. Крак, коляно. И тук отзад също. Може тук отзад без коляно. Хоп. Хоп. И ето ни една овчица. Това, което остана последно, е да нарисуваме една опашка. Ето, една опашка на овчицата. Какво прави нашата овчица? Нашата овчица яде тревичка, в която има цветенца. Ето. И това е нашата овца. Виждате колко бързо и лесно се рисува. Тая овца е много проста за рисуване. Ако искате по-сложна овца, може би някой от следващите пъти следете канала и някой от следващите пъти ще нарисуваме овца с повече детайли, по-добре изглеждаща, но аз мисля, че и тази е достатъчно хубава. Сега, сигурно се чуете през цялото време за какво ми е този молив, сега ще видите. Обещах на един приятел, още като започвах канала, че като стигна до овците, ще му нарисувам една малка миниатюрна мъничка овчица и мисля, че сега е добър момент да
сложим очилата и да нарисуваме една малка миниатюрна мъничка овчица и нея ще я нарисувам ей тук, ей така. И по същия начин, по който и голямата овца, правиме клепачите, после правиме муцуната, правиме така, после косичката, ухото, врата, тялото. Тук много е малко и няма място за коленца, но можем да ги направим така като две точици. И другите крака отзад. И опашчица. Така. Ето я, нашата миниатюрна овчица. И сега ще вземем една лупа и ще да му я покажем на този моя приятел. Нашата миниатюрна овца. Ох, чакай да фокусираме. Ето я. Виждате ли я? Аз съм с очилата и трудно фокусирам. Ето и една миниатюрна овца. И така, нарисувахме за днеска една кокошка и петел и пиленца и сега една овчица. Ами, мисля, че за днес можем да приключим. Желая ви приятен ден. Рисувайте, забавлявайте се, направете нещо хубаво и забавно днеска. И така, бъдете щастливи. Чао!